Сега тук виждам една разлика, която не беше спомената до момента. Самия клипс е малко по-къс, отколкото на рата. И коремчето на дръжката ми изглежда по-издадено малко. Иначе за прословутия хърц, опора на палеца, как стои рата в ръката и как стои гранзо. Същия начин горе-долу. Достатъчно удобен е, ножа много ми харесва, добре изработен и напасно. Но усещането на дръжката и допир е приятно, като цяло излъчва външния му вид като по-скапарски луксозен нож. Виждате, че реже красва бележка добре. Това е от... заточката от кутията. Не съм го пипал още. Сведен е добре, равномерно. Засечката, от която почва с коса, е по-различна и ми харесва повече, понеже е с по-голяма площ, като че ли ако някой натоварал няма странично, което е малко вероятно да се случи, но като че ли ще бъде по-устойчив тази част. И така, ножчето е много добро за парите си, дори да обструваше малко повече също си заслужава. Изработано е добре, материалите са качествени, знаете. Няма никакви дефекти, също не му стърчат пружинките вътре на аксиса, няма го това нещо, не знам дали се вижда. Но няма стърчащи мустачки, не мърда и това камера. Вътре не се виждат пружинките. Това е нощето идеално според мен. Позицията на клипса е само с върха нагоре, няма от тази страна сигурно заради аксиса, което не е проблем според мен. Повечето хора си носят с върха нагоре ножа, така че не е болка за умиране. Затваря се и се отваря добре. Качелюстрието е малко по-дебело, не съм така на око гледан. Гърба е по-дебел качели. Иначе реално разликите са много малко. Остриятата са почти еднакви при близо сантиметър по-къс нож.